в Северна Гърция, Гераклия. След малко, това прямо пред вас, което виждате, това е Сидирокастро, едно интересно селище. Името на гръцки означава желязна крепост. Сидирокастро. Или този град има още едно наименование, Демир Хисар. Това е турското наименование, което също на турски означава желязна крепост. Също така има още едно название – Валовище. След малко като минем ще видите как на височина от около 155 метра над града на скалите се издига крепостта, построена от византийския деспот Василий Кантакузин по време на византийския император Константин V. Това става през 718 година след Христа. Този град и тази крепост е служила за гарнизон и тук се охранявало Рупелското дефиле, през което ние минахме преди малко. Тогава е било необходимо това дефиле да бъде охранявано от навесите на славянските племена по посока на Солун. И допълнително са били построени крепостни стени през времето на император Андроник Палеолог. Използван е бил материал от долината на река Крушовица, която преминава през града. Легендите разказват, че е съществувал и подземен проход от града, от квартал Вароша. Знаете, във всички градове в България стари има такива квартали Вароша. И така, през този подземен тунел местните жители са се скривали в тази крепост, когато е имало чужди нашествия. Един известен турски пътешественик е Велия Челеби. Не знам дали сте го чували, но ако сте се интересували от този край, ще го срещате доста често в пътеписи. В своя пътепис споменава, че когато е посетил Демир Хисар, вече крепостта е била напълно необитаема, но в отлично състояние. Това е станало през 1667 година. Да, по-добре ли? Само да почистя на камерата. Разбрах колко много държите на този запис. Това ще се погрижиме, колкото се може, да осигуриме добър поглед за камерата. В ляво това, което ви казах, е скалата с крепостта. Днес градът е център на община, наброява около 6000 жители. Над града има един женски манастир. Тук монахините изработват много църковни одежди, икони, утвар. И в тази част се бутилира юзо с марка Сидирокастро. Навътре в гората има много хубава природа. Между другото е едно от малките кътчета на Гърция, където има зеленина. И манастира наистина е хубав, но този манастир, който ние ще посетим след някъде не повече от около половин час ще пристигнем. Манастирът Емил Продромо е наистина много хубав. И е разделен на няколко периоди, общо взето на тези периоди е разделена историята на Гърция. Тези периоди са архаичен, елинистичен, римски, византийски, османски, освободителен, революционен и най-новата история минава през македонските войни, Балканската война, Първа и Втора световна война до установяването на днешните граници на Република Гърция. Селското поле се напоява от река Струма. Аз винаги с голямо съжаление го казвам, тъй като все още не сме се умели ние българите, минавайки първо през нас тази река, да я оползотворим както трябва. Интересно е също, аз започна да ви разказвам как се дотира земеделието в Гърция. Преди няколко години, когато беше големия студ, мисля, че това беше 2001 година, точно така, когато температурите в нашия край тук паднаха до минус 20 градуса,
чак до Солун, Кавала и Тасо се усети тази голяма студ. Измръзнаха палми, маслини, всички насъждения. И тогава гръцкото правителство взе решение да дотира засаждането на нови дръвчета и култури, като всеки земеделец получи определена сума пари за всяко засадено дръвче. Случвало ми се да чакаме 7-8 часа, веднъж ни се наложи, точно 8 декември миналата година. Точно тук беше блокиран, сега където минаваме през този път, беше блокиран. Имахме тогава автобус с студенти, които се бяха настроили за веселба, но се наложи цял ден да чакат тук на пътя. И въпреки всичко вечерта успяха да се настанят в хотел и да направят своята студентска вечер. До единица, 12-ка, до декария, наречена тук Узо седмица. Това всъщност е останало от много древни времена. Когато Узото всъщност е нямало имена, а всеки район си имал номер и си правили бъчви с тези номера. И така, разкарвайки бъчвите по кръчмите, всеки любител на определен вид регион, Узо от този регион, казвал: дай ми Узо от бъчва номер 12 или дай ми Узо от бъчва номер 1. И така тогава е останала тази номерация на Узото. Въпреки да Узо от гръцкия фришоп, а не от нашия, защото не биха си позволили риска да дадат некачествено Узо да се продава в тези магазини. Всъщност е една и съща и в български, и в гръцкия фришоп на Узото. На връщане, когато спрем, ще мога да ви покажа кои са по-хубавите марки Узо, ако искате да се закупите. Има в дамаджанки, има в различни фигурки, като китари, като акропол, като статуи Узо, които съответно можете да подарите за сувенири. Много интересни и хубави сувенири, съчетани с напитката. Вас, които са пътували с нас, са присъствали, ние сме ходили. Сме ходили на таверна Бузуки в Паралия Катерини. Там, знаете, свири оркестър на живо, млади момичета, момчета показват танците на туристите, учат и как да играят, показват различни забавни игри. Наистина много интересно, дори това, което е направено за туристите. Да бъде мястото, където има жива музика, играе се, чупят се чини, както беше едно време. Обаче таверната ще бъдете разочаровани, ако кажете на някой грък да ви заведе в таверна. Той ще ви заведе в едно, по всяка вероятност, неогледно място, с дървени маси и столове, където ще се нахраните много вкусно, но няма да видите нищо подобно от това, което ще видите в българските таверни, направени по гръцки стил. Таверната, меко казано, е нашата кръчма, където можете да седнете, да хапнете, да пиете с приятели, да поговорите, дори за бизнес да говорите. Докато заведенията, които ние сме свикнали да наричаме таверни, тук се наричат бузуки. Това са бар бузуки, където има изпълнение на музика на живо, с певци, с оркестър, с програма, където не се консумира храна. По-скоро се пият питиета с леки мезета, като плодови салати и ядки. И само това. Бузукито обикновено отваря врати след 12 часа, 12-1 часа. Постоянно се свири музика. Това са едни огромни помещения, където млади, стари, всякакви се веселят, играят, танцуват. А сутринта в 5-6 часа, това е предградието на Серес, 5-6 часа се отива в така наречените шкембеджийници и всички дружно от бузуките се отправят там, за да изтрезнеят с по една шкембечорба. Така наречените ресторанти, всъщност това са големи модерни заведения. Ресторант, където се предлага скара и други такива ястия, може да ви предложат дори и риба и други неща, които се предлагат и в Сарота-верните. Други заведения, кафетерии, естествено, място, където се пие кафе. За вас да кажа, че ако си поръчвате в Гърция кафе, най-евтиното кафе е от 1 евро. Най-скъпото около 3 евро, 3,5, някъде дори 4. Но това съвсем не е кафе експресо, което вие си мислите. Тук трудно ще намерите такова. Това е фрапе.
Като фрапето представлява разбъркано днес кафе с вода, с захар, мляко, като има различни кафета с по-малко мляко, без мляко, с захар, по-малко захар. Те си имат няколко начина да отбелязват това. Но аз ви препоръчвам да изпиете едно фрапе някъде с мляко. Наистина хубаво го приготвят. Вече и в България се консумира от 2-3 години, доста усилено се рекламира фрапето. Тук наистина някъде могат да ви го приготвят фантастично, някъде можете да бъдете разочаровани. Наистина няма гаранция за това къде и как ще ви го приготвят. Общо взето това за видовете заведения за хранене и за пиене. Естествено съществуват и типичните дискотеки, които сме свикнали да посещаваме, но те са много по-малки. Обикновено Бузукито върши тази работа и младите гърци. Вляво от вас, може би знаете веригата Lidl. Ако искате да пазарувате нещо наистина ефтино, ще го намерите в тази верига. Така че исках да подчертая, че младите гърци много държат на гръцката музика и местната, бих нарекла, поп-фолк музика, защото тя е нещо средно между типичните гръцки мелодии и поп-мелодии. Точно като нашия поп-фолк се слуша страшно много, има много известни певици. Ана Виси, Кети Гърби, сте чували за тях, те много се слушат и в България. Добре се грижи за къщата си. Много се гледат тези неща тук и много се коментират. Ще ви помоля също, тъй като и в самия манастир ще видите страшно много зеленина. Това е женски манастир. Манастир, който е страшно добре подреден и изчистен, с много цветя. Ще ви помоля, аз сигурно говоря много силно. Сега усещам, като спря вентилатора пред мен. Ще ви помоля да не късате от тези цветя. Горещо ви моля. Много често съм изпадала в конфузна ситуация. Да се късат цветя, ама само едно лище да си го хвана. Не дейте, ако трябва ще спреме някъде в цветарски магазин да си купите по някой стрък цветя. Тук петуните, мисля, че бяха около 50 центов. Не го знам с точност. За това е центъра на Серес.